Помагат ли ни или ни пречат правилата при възпитанието на детето? Всеки родител ще определи сам. Мой опит показва, че правилата само помагат. Детето не може да осъзнае това. Тук е ролята и мястото на родителя с негови прости думи на самото дете да обясни. Правилата улесняват живота на всеки един. Децата не могат да спазват много правила. Объркват се. Не могат да държат фокуса на вниманието си върху много неща едновременно. Затова ви предлагам да въведете 2-3 правила. Ако е тинейджър, 5. Важното е да са прости, да са разбрани, да са ясни за самото дете. За малките деца е добре да им ги обясните с техни думи, с техни примери, с изрази от тяхното ежедневие. За тинейджъра обаче, ключът за спазването на правилата е да изисквате, да бъдете взискателни те да се спазват. Най-добре е с децата заедно да си създадете правилата. Спазват се от всички, както от голямите, така и от малките. Когато решите да промените правилата, трябва да го съгласувате с детето. В спокойна атмосфера да кажете, че това правило вече се променя в друго правило. Детето да се е съгласило, да го е приело и да му е ясно това. Взискателността и съгласуваността е ключът към успеха. Ако искаш да разбереш кои правила работят за твоето дете, последвай ме в моята страница.